Здравейте, скъпи брати и сестри, насърчавам ви в името на Исус. Да живеете така, сякаш всеки ден е чудо. Живее така, сякаш всеки ден е чудо. Най-хубавата година е започнала за вашия живот, за вашия дом, за вашето бъдеще. Тази година ще изпеете вашата песен на победата, Исаия 38 глава. Днес се моля, вярвам, че ще видим кварталите ни изпълнени с мечтатели, визионери, новатори, които тласкат младото поколение напред и влияят на другите около тях да правят същото. Да изграждаме с вяра, надежда и любов. Нашия свят се нуждае от това. Настройте се, приятели, да прокламираме надеждата за по-доброто бъдеще. Моля се според Исаия 43 глава, изток, запад, север и юг. Тези географски области остъпете и не задържите пътя на всички онези, които Бог призовава да бъдат новородени, да бъдат спасени. Отстъпете и не задържите синовете и дъщерите на Бога, всички, които носят Неговото име, за да бъдат установени и затвърдени в Божието царство, да влязат в наследството, което Бог има за тях. Моля се за вас, Божията ръка, Божият пръст, да докосне всяка пречка и да я спре, да освободи пробив от всяка посока и вашата сила да се поднови като на орела. Бог превръща лошата ви ситуация в стъпала към най-великите ви дни. Нека се молим с мощни молитви, прокламиращи, провъзгласяващи необяснимото величие на Бога. Да признаем нашата невярност пред верният Бог и да го помолим да прости, да изцели, да благослови народа и земята ни. В тези дни на смут и неприятности вярвам, че посланието във 2 Летопис 7 глава 14 стих е много подходящо слово от Господа. Време е да се смирим, да се помолим, да потърсим Божието лице и да се отвърнем от греха си, като се върнем към вярата в Бога. Писано е, човек няма да живее само с хляб, но с всяко слово, което излиза от устата на Бога. Ако сте дете на Бога, вие участвате в същата духовна война, с която Исус Христос се е сблъскал в пустинята с изкушенията, Матей 4 глава. Дяволът се опита да накара Исус да постави под съмнение Божието слово, и точно това ще направи с всички нас. Исус не влезе в дебат със Сатана, но на всяко обвинение той отговори, писано е. Той каза Божието слово и накрая заяви, махни се от мен, Сатано. Това е оръжието, което Исус използва. И ние трябва да направим същото, приятели. Дяволът е лъжец, така че не му давайте основание. Влезте в словото и научете какво казва Бог за вас. Най-добрият начин да заглушите врага е чрез прокламация, декларация на истините на Божието Слово. Изгонете врага от живот си, като говорите Словото. Когато той се опитва да влезе във вашите финанси, вие го изгонвате, като казвате, «Моят Бог ще стъпи всяка моя нужда според Неговото богатство в слава». Когато той се опитва да влезе в дома ви, вие заявявате, «Що се отнася до мен и моят дом? Ние ще служим на Господа». Когато той се противопоставя на брака ви, вие заявете, това, което Бог е съчетал човек да не го разлъчва, никой не може да раздели. Когато той се сблъсква с физическото ви тяло, вие заявете, с неговите рани аз съм изцелен. Когато той дойде срещу децата ви, вие заявявате, нито едно оръжие създадено срещу тях няма да успее. Имате силата да изгоните врага от живота си в името на Исус. Отче, благослови ги и ги пази. Накари лицето си да им грее. Всеки ден нека празнуват факта, че Бог на мира скоро ще смаже Сатана под краката им. Нека разберат, че битката принадлежи на теб, Господи, и че те са повече от победители, моите брати и сестри, чрез Христос, заради триумфа на кръста. Това празнуваме в името на Исус и към това се придържаме с доверие, защото ти, Господи, си цар на всички царе и Господ на всички господари. Амин. Бог да благослови семействата ви, Бог да благослови народа ни, нацията ни, България, Бог да благослови всяко семейство, да бъдем здрави, пророчески семейства, градивни семейства, Бог да благослови децата ни. Моята молитва всеки ден, скъпи приятели, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както е на небето, така е на земята. Дай ни днес ежедневния хляб и прости ни дълговете, както и ние простихме на нашите длъжници. Не ни въвежди в изкушение, но избави ни от лукавия, защото царството е Твое и силата и славата до вековете.
Ами. Има и други молитви, с които се моля и се покланям на Бога. Както в Стария, така и в Новия Завет. Като цитирам Исаия 54:17, казвам: нито едно оръжие скорено против мен и моя дом не ще успее. И ще победим всеки език, който би се повдигнал против нас в съд. Това е нашето наследство, като слуги Господни и правдата ни от Тебе, Господи Исусе. Исаия 43 глава, 1, 2, 3 стих, че Господ е с нас, Израилевият Бог, нашия Спасител. Да не се боим, да не се страхуваме. Когато минаваме през водите, Той е с нас. Реките няма да ни потопят, огънят няма да ни опали, защото Той е нашият Господ, нашия Спасител. Много стихове има в Библията, с които можем да се молиме. Псалми 23 глава, Псалом 91 глава. Но вярвайте, че всяка дума, която казвате, всеки стих, който изповядате, е с вяра, е от сърцето ви, защото това е най-силната молитва, молитвата с вяра, молитва, която е от сърце. Бог да ви пази, Бог да ви помага, Бог да ви благославя. Благодаря на Бога, че с Него и теряни аз съм изцелен, съпругата ми е изцелена, синът ми Йонатан е изцелен. Бог ни е изцелил, освободил и Бог ни е благословил. Ние сме здрави и ние благоспяваме благодарение на това, че Бог е с нас. И ние благодарим на Бога и за моите деца Самуил, Ники. Благодаря на Бога за Неговата благодат, за Неговото милосърдие, за Неговото благоволение върху нас. Бъдете здрави и благоспяващи в името на Исус. Аз благодаря на Бога за издигане, здраве, възпроизвеждане, преуспяване, победа и Божието благоволение. Благодаря на Бога за това, че всяко едно от тези неща е част от моето наследство в Христос Исус, мой Господ и Спасител. И с тази молитва се моля, защото всичко от Него, чрез Него и за Него. И ви насърчавам. Знаете, че всяка молитва е от значение, има сила, важна е. Брои се. Всяка молитва, всеки стих, всяка песен. Бог да ви пази, Бог да ви помага и Бог да ви благославя, скъпи брат и сестри. Бъдете здрави и благоспяващи в името на Исус. Благодаря на Бога за тази вечер. Бъдете насърчени и благословени. Аминь.